Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за страха от парите, за превръщане на образа в пари, в парите на заем, за дълговете, които всъщност са неизпълнени обещания, за зависта и за това да дадеш това, което желаеш да получиш. Нека да започнем от страха от големите пари. Именно за това много състоятелни хора се ограждат с охрана, крият се зад високи зидове от околния свят, пътуват в бронирани автомобили и носят оръжие. Но никаква охрана не е в състояние да им помогне, тъй като страхът е в самата им душа. Човек съзнателно и несъзнателно създава своя свят и нашия подсъзнателен разум като верен страж се грижи за нас. Затова подава парите в живота ни в такова количество и на такива пропорции, които са безопасни за нас. Ако се появи страх от големите пари, това е сигнал, че животът ви е в опасност. И тук не става въпрос даже за парите. Ще напомня, че парите са само средство. Средство за реализиране на нашите желания и намерения в живота. И ако тези желания и намерения могат да доведат човек до смърт, да не несат гибел или някаква непоправима вреда на околния свят, то подсъзнанието като верен страж ще го предпазва от парите. Сега ще направим един малък тест. Представете си нощ, град, намирате се в непознат квартал, в джоба или в чантата си имате пари. С каква сума ще се чувствате абсолютно спокойно? Това е точно онази сума, за която вие сте готови. Ако получавате в действителния живот по-голяма сума, радвайте се. Вселената ви е дала аванс. Сега ще направим още едно упражнение, което е превръщане или трансформация на образа на парите. Това упражнение е много ефективно. То ще ви помогне да промените мисленето си. Вече е публикувано в една от книгите, когато ставаше дума за подаръците. Непременно го направете няколко пъти в различни ситуации и тогава вие ще станете богат човек. Упражнението се изпълнява на няколко етапа. Стъпка 1. Определение на пусковия образ. Какво представлява пусковия образ? Това е онази неприятна картинка, свързана с парите, която включва у вас чувството на страх и безпокойство. В някои случаи това може да бъде образът на празният портфейл. В този момент вътрешния глас нашепва, че до заплата остават още 2 седмици, а парите са свършили. В друг случай такъв образ е видът на празния хладилник и мисълта, че няма с какво да се купят продукти. Един мъж на семинара разказваше, че безпокойството по повод на парите при него се появява тогава, когато види големи сметки, които трябва да плаща. С една дума, нека да намерим своя пусков образ. Сега се опитайте да го направите малък, съвсем малък и нека той да изчезне. Стъпка 2. Създайте желан образ. Създайте в въображението си своя образ от бъдещето, когато вече сте решили въпросния паричен проблем. Тоест, представете себе си вече като състоятелен човек, богат, спокоен по отношение на парите. Мислете си, че вие сте господарят на парите. Парите сами идват при вас. Това беше за днес, скъпи приятели. Ще се видим съвсем скоро с все по-интересни теми.